ако човекът на сърцето ви има дете. Малко его, много любов и активна една история. А ние сме Милена Кирил и Тодор от сутрешното шоу Тройка на разсъмване. Ако ме вземете, съм чист като сълза. Или поне аз не знам за такива. Всичко твое е и мое, а нашето е общо. Повече музика от студиото на Радио Витоша. Новините с Емил Йорданов. Вице-президентът Маргарита Попова ще разговаря с министър-председателя на Япония Шинидзо Абе и с генералния директор на Японско-българската асоциация за приятелство и културни връзки Акико Игая. Това съобщих от прес-секретарията на президентството. В университета Мейджи в Токио вице-президентът ще изнесе лекция на тема двустранните отношения между България и Япония. Русия ще изработи своя позиция по отношение на президентските избори в Украйна след гласуването, което ще се проведе на 25 май. Това заяви пред журналисти заместник министъра на външните работи на Русия Алексей Мешков, предаде РИА Новости.